Има много деца, които живеят в трудности, без да могат да осъществят мечтата си, поради бедност и болест. Когато малките деца, които ще поведат бъдещето, пораснат и бъдат здрави и умни, може да бъде създаден един устойчив и щастлив свят. Председателката Джанг Гилджа на международната фондация We Love You, която се надява да създаде щастлив свят за децата, постоянно осъществява световни проекти за подкрепа на деца и младежи, за да се увери, че никое дете не е пренебрегнато и не изгуби мечтата си заради бедната среда. Любовта на майка, която се надява, че децата ще бъдат освободени от бедността и болестите и ще растат здрави и блестящи, беше предадена дори на момиче от Бангладеш на име Фатима, страдащо от рядка болест. Дванадесетгодишното момиче Фатима от Бангладеш е хоспитализирано в педиатрично отделение на университетска болница. Колко тежка е болестта на Фатима? 병이라고 합니다. 일시적으로 머리에 피 공급 능력이 모자라게 돼서 뇌허열 증상이 나타나요. 언어 중추 같은 곳에 허열 증상이 생기면 말을 갑자기 못하게 되고 또 기억력 장애가 생긴다든지 또는 발작을 한다든지 머리에서 생길 수 있는 모든 증상이 다 생길 수가 있습니다. Болестта на Моя-Моя е трудно лечимо заболяване, при което кръвоносните съдове, доставящи кръв към мозъка, се свиват с времето. Пропуснала подходящия момент за операцията и в резултат на това на мозъка й били нанесени много щети. След като се чува за жалкото положение на Фатима, която страдаше от рядко заболяване, председателката Джанг Гилджа на международната фондация We Love You и подаде топла ръка за помощ. We are very helpless in Korea, founding we have just like a boat without rudder here, but we are founding some way to save my daughter through We Love You Foundation's support, and I thanks all of the team, especially chairperson, managing director and director general for their support. След като операцията приключи, членовете на We Love You посетиха семейството на Фатима. Фатима ги поздравява с срамежлива усмивка. Председателката Джанг Гилджа изпрати скъпоценен подарък на Фатима, която обича да чете книги и да рисува. Фатима рисува с помощта на баща си и майка си. Семейството й се усмихва тихо. এটা আমার মেয়ের জন্য খুবই দরকার ছিল, কারণ ও একা একা যখন বসে থাকে ড্রয়িং করে করে তার সময়টা খুব ভালো কাটবে। সেজন্য আপনাদের সবাইকে অনেক ধন্যবাদ ওর খুশিগুলোর দিকে খেয়াল রাখার জন্য। Fatima is very happy. Докато рисува картина, Фатима поднася малко послание с малките си устни. Благодарение на любовта и грижите на председателката Джанг Гилджа, едно момиче от Бангладеш, Фатима, успява да възвърне надеждата си за живот.
Международната фондация We Love You постоянно ще я подкрепя, за да си върне здравословния и щастлив живот както преди.